Ето ги, те дойдоха, нашите скъпи гостенчета, поели дългия път от Силистра до Софийското студио. Това е танцова формация Добруджанче при Народно читалище Доростол 1870. Хореограф именития Симеон Симеонов. Ако знаете какви лични певици имаме, Рая е на 9 години, а Радомира е на 10 години. А голямата Нетка Симеонова, няма да ви кажа на колко години, но тя няма да остарее с песента. Ще звучат любимите песни на добруджанския ни край. Нека сме заедно! Нека!